Твой ден се завръща след рекламите. Време за икономика и данъци. От 1 юли фитнесът поскъпва. Променя се ДДС-то за фитнес залите. От 9 се връща на 20%. По-ниската ставка обаче остава за ресторантьорите, която ще важи до края на 2024 година. Припомняме, че диференцираното ДДС за ресторанти, туроператори, фитнеси и спортни зали беше въведено от кабинета на Бойко Борисов като антиковид мярка. Как ще се отрази тя на бизнеса? В студиото са Петър Ангелов от Българската асоциация за здраве и фитнес, който всеки момент ще влезе при нас, Ричард Талибегов от Българската асоциация на заведенията и Николай Иванчев, данъчен експерт. Здравейте, господа. Здравейте. Така, чакаме да влезе Петър Ангелов, така че започваме от вас, господин Алибегов. 4 години вече действа намалената ставка за ДДС за ресторантьорите. Как се отрази? Може да направим вече едно сериозно обобщение? Още не можем. 4 действа, 2 ползваме. Тъй като в първите 2 години по-голямата част от 24 месеца бяхме затворени въобще. Там ставката е абсолютно без всякакво значение. А през другото време работихме под формата на всякакви ограничения. 50%, 22 часа, знаете там, маски, сертификати и така нататък. Така че имаме едни 2 години, на които може да направим реално. Здравейте на Петър Ангелов през това време. Заповядайте. Реално може да направим една оценка за последните 2 години, като тази е текуща в момента. Ние миналата година направихме една много хубава оценка с данни от НАП, НОИ, НСИ и така направихме хубави таблици, които изчислиха каква е разликата в събираемостта на данъците като цяло. ДДС ставка, ДДС-то, разбира се, беше по-малко като събираемост, тъй като ставката е по-ниска, но всички други данъци се бяха дигнали до толкова, плюс осигуровките, така че се беше по-получило всъщност един плюс за хазната, а не за обща събираемост в нашия сектор, а не минус, както се предполагаше в началото при намаляне на ставката. Господин Ангелов, при вас нещата са различни. ДДС-то се връща на нормалната си 20% ставка. Как го приемате? За съжаление е така. Не го приемаме въобще добре. И ако ми позволите да кажа няколко аргументи, защо ДДС-то не само трябваше да остане 9%, ами трябва за постоянно да остане 9%. Нашия сектор изпълнява една обществена функция, която смятам, че е много важна, а именно грижа за общественото здраве. Държавата абдикира от тази функция. Нашия сектор с частни средства, с частни капитали се грижи за общественото здраве и ако тази ставка за ДДС не се запази 9%, смятам, че това е пълно неглижиране на държавата за тази важна обществена функция. Господин Ангелов, означава ли това, че трябва да имаме 9% ставка на клубовете за футбол, на плувните басейни, на йога, клубовете? Само да кажа, нашия сектор не е свързан с спорта. Ние сме физическа активност. Йогата също. Физическата активност, това е превенция на здравето. И ако си спомнете, в бюджет на Здравното министерство бяха отделили повече средства за превенция на здравето. Именно това правиме ние, превенция на здравето. Знаеме тъжните новини, че България е начелно място по детска за нормално тегло. Във възрастното население по същия начин сме една от челните страни. И именно тази превенция на здравето, която осигуряваме ние с физическа активност, а не с спорт, именно за това са нашите аргументи, че трябва да бъде намалена ставка, да бъде оставена намалената ставка. И само една секунда, ако ми дадете, ще кажа, че повечето страни в Европейския съюз имат от 3 до 8% ставка за. Те повечето имат и прогресивни данъци до 50%, не винаги трябва да взимаме прекия пример, но да видим данъчния експерт. Само искам да вметна нещо към това нещо, защото казвате йога и така нататък. Малко това в публичното пространство е като 9% за фитнес. Това не е вярно. Спорт, спортни зали, спортни съоръжения, клубове и фитнес. Така се казва мярката. Тоест всичко това, което ви изброихте, също е с 9% ДДС. Господин Иванчев, когато мярката беше въведена, имаше критични гласове, включително тогашния финансов министър Владислав Горанов, който каза, че един път дадена такава стъпка никога няма да бъде върната. Чуваме, че такова е желанието в момента. Как се отразява обаче тя на данъчните приходи наистина? Чухме едно мнение твърдение на господин Алибегов. Вярно ли е? И въобще, какво смятате за разбиването на единната ставка? Сега,
Това са много чувствителни към ДДС сектори, защото те 99 и 99 работят с физически лица. Тоест данъчния кредит не може да бъде възстановяван. При тях това има много голямо значение, защото 9,20% веднага на регистрираните лица влияе 9-11% пункта върху приходите, но може би доста, 2 или 3 пъти върху печалбата. И от тази гледна точка, всяко едно лице, което продава директно на физически лица, ще е много чувствително към ДДС. Промените. Сега, това обаче, което аз искам да кажа тук, и за мен дори като експерт ми е много интересно. На първо място аз считам, че приходът от ДДС, който се генерира от този сектор, е пренебрежително малък. Статистическа грешка. Аз даже очаквах, че те ще го дадат, но аз не вярвам, че е повече от 10-20 милиона годишно. ДДС. От кой сектор? От техния сектор. 7,5 милиона. Така, 7,5 милиона. Това ще колко? 280 милиона. 7,5 милиона всъщност означава, че може би тази промяна дали трябва да бъде направена въобще. Тя е статистическа грешка. Вижте, само за да завърша, за да хванете логиката на цяло едно, на всяка една промяна. Когато в даден данък нямате никаква полза за бюджета, възниква въпроса дали трябва да го променям или да си го оставам така както е. Ще ви дам един много съществен пример, който аз на всички го казвам в момента. Това е дивидента, който плащаме цялата страна в държавата. То е 100 милиона. И имаме едни каси, едни непрекъснато борби на данъчната администрация с всичките тези неща. Държавата събира 100 милиона. Господин Иванчев, въобще и към тримата никой не спори, че дори ДДС-то, което се получава от ресторантьорите, 280 милиона лева на фона на 200 милиарда брутен вътрешен продукт и 70 милиарда разпределение, не е нищо особено. Държавата няма да загуби кой знае какво от не, това. Не, 300 вече комбинирано с данък общ доход и справедливо справедливо ли е едни сектори да получават отстъпка за сметка на други? Защото сами знаете, ако се напънем сега, може да изборим още 10 сектора, които да кажат, ние правим обществено полезна дейност под една или друга форма и ние искаме намаление. Тогава се получава голямото разбиване на един ставка, получава се тотално диференциране. Ама обществения сектор, не, това само да, за окей. Да кажа, обществения сектор е освободен от ДДС. Не знам дали го знаете. Те се водят за обществено полезна дейност, каквато каза господин Ангелов, не за обществения сектор. Обществено полезна дейност в повечето. Господин Ангелов. Не бих съгласил с вашето твърдение, че един сектор за сметка на други сектори. Аз много се радвам, че Ричард, с който се познаваме доста добре, е запознат. 7,5 милиона, те са обаче при 20% ДДС, като е 9% ДДС, това става още под статистическата грешка, става към под 4 милиона. Позволете да изгласа все пак несъгласие с вас, не е за сметка на други сектори. Не е за сметка на други сектори, защото ние, когато имаме повече хора, които ходят на физическа активност, така да го кажем, значи намаляват отпуските по заболяване, намаляват болничните дни, намаляват безплатните лекарства, които държавата плаща. Изобщо всичките разходи, свързани с влошеното здраве, намаляват. Тоест, сега искате ли да ми кажете вие, че откакто има намалял ДДС на фитнесите, имате повече клиенти, че повече хора ходят на фитнес? Не, обаче така да се каже, картите? Така се каже entry level-а. Значи да направиш нова, да отвориш нова зала, т.е. да дадеш още по-голяма възможност на хората да посещават и да упражняват физическа активност, става по-ниско, защото други да плащаш. Добре, за това ви питам конкретно, откакто има намалено ДДС, може да има отворени зали. Вие предполагам, имате да някакви данни. Повече има ли увеличение на броя на трениращите, толкова съществено, че да има увеличение на стартирането на нови зали. В това има увеличение. Тоест, увеличение на трениращите няма. Или не знаете дали има? Значи, Евробарометър се мъчеше да измери колко са трениращите в България. Предположих, че около 8%, според мен са по-малко. Защото 8, аз ще съм доволен да са 8. Да, значи аз ще ви кажа само, че в Германия, в Ирландия са над 20%. Значи, гледайте колко, каква голяма ножица има и колко път трябва да извървим. Тоест, колкото по-достъпно правим бизнеса за нови играчи, толкова повече ще има възможност да предлагаме на хората тази услуга. Искам само да допълна. Грешно е това, което се промотира в медиите, че намалената ставка на ДДС води задължително до намалени цени на каквото и да било. Цените не се формират единствено и само от ДДС ставка, тук ще получи и подкрепа. Много са факторите. Когато всичко наоколо поскъпва в държавата и някой ми каже, тия ресторантьорите дигнаха пак цените, значи не може ток, газ, работна ръка, всичко поскъпва,
Да, ДДС-то е свалено, но това е само един от компонентите, който оформя цената, както при нас, така и в фитнес-залите. И тъй като се върви към Европа, е хубаво да взаимстваме оттам. Да, вие казвате, там данъците са прогресивни, само че нашия сектор, след намаленето на ДДС ставката, е внесъл повече сумарум, не ДДС. Повече пари в бюджета. В нашия сектор е най-големия ръст на работни заплати. Най-големия ръст. И въпреки това остават едни от най-низките. Има данни на НСИ, остават едни от най-низките. Колко е средната брутна заплата? 1200, 1300? 1200, 1300, да, но това е дребен бизнес. Не го сравнявайте с IT сектора, моля ви. Не го сравняваме с IT сектора. И ако видиме, и даже може би вече става и по-висока, тъй като вноса на работна ръка от чужбина, това е следващия мит, че ние, работодателите в България, взимаме работна ръка от чужбина, защото тя е по-ефтина. Нещо, това абсолютно не е вярно. Работната ръка от чужбина е по-скъпа, по-трудно идва в България, има езикова бариера, трябва да ги учиш тези хора, обучение. Много по-лошо е с работна ръка от чужбина, просто след COVID, специално в нашия сектор, желаещите да работят в туризма рязко намаляха. Поради тези две години и половина абсолютно несигурност, отвори, затвори, ще работите, няма да работите. И за съжаление се получи така, ние алармираме от 3 години, че работната ръка ще има нужда да се внася от чужбини. В момента има хиляди заявки, защото ме питахте в началото на разговора как върви се сезона. Желаещи има много, работна ръка няма. Тя стои в чужбина и чака за визи. Нашето външно министерство обаче няма готовност консулските отдели да издаде визи. Няма ти административен капацитет, нека си кажем нещата. Нямат административен капацитет, да, точно така. Господин Иванчев, което ще се отрази на приходите. През последните няколко месеца излязоха няколко доклада на големи международни организации, включително Международни валутен фонд и Световната банка. Всички препоръчват изравняване на ДДС ставката там, където е възможно. Вие като данъчен експерт, на къде вървят вашите предпочитания? По-скоро към единна ДДС ставка, може би и намалена дори, или пълно диференциране по сектори, в зависимост от това какъв е импакт, какво е влиянието им върху икономиката, въобще в какво състояние се намира този сектор към момента. Сега, говорим обаче само единствено за България, защото я познаваме. Разбира се, говорим за България. В България приходите идват изцяло предимно в момента от ДДС. Значи 20% ставка от ДДС, стандартната ДДС, трябва да бъде запазена. Тя дава някаква сигурност, но във всеки един сектор, който е пренебрежително малък, не влияе върху събираемостта. Може да има косвени стимули, като работна заплата, осигуровки, заетост, задължително, където е възможно, трябва да бъде диференцирана ставката. Тук се създаде една илюзия в последните години, че за администрацията е много сложно, когато е диференцирана ставка. Това е компютър. Това е без значение. Защо тогава стигнахме до ситуацията, в която айде сега служебното правителство успя на вакса събирането на ДДС, обаче ние имахме много сериозен проблем с събирането на ДДС. Проблем на НАП ли е? Не. НАП е най-добрата институция, която работи в страната. Тя е изпреварила с години всички други институции. В момента тя събира... Когато трябва да се взимат пари, сме много добри. Не дайте така да говорите. Това е другата илюзия. 2 до 3 до 4% е принудителното събиране в страната. Всичко друго е доброволно събиране. Декларираме и плащаме. НАП събира 3-4%. Не сме добри. Доброволно събиране ще да бъде, ако решавам сам да дам на държавата, аз не ги давам доброволно, защото иначе ме осъдят. Нямах това предвид. Имам предвид. Доброволно ги давам. Доброволно означава правя бизнес, спазвам правилата. Разбира се, пошегувах се. И вие, когато вземете заплатата си, то вече ви е събран данъка и осигуровките. Т.е. дори и да искате, не може да избягате. Но това е без значение. Това, което искам аз да кажа, е следното. Илюзия е в момента да се приеме, че трябва да се вдига данък, където просто така безцелно. Това, което е в момента, трябва да се анализира и сектори, примерно малък като тях, те имат... Сега има една много добра преференция, която ще влезе от другата година. 165 000 ще стане оборота, при който не се регистрирате по ДДС. Задължително. Което означава, че според мен... Това е максималното позволено от европейски съюз. Да, ние го подписахме, но това означава, че 90 до 95% от този сектор няма да се регистрира по ДДС. Тоест, всъщност ДДС ставката ще му е без значение. Към господин... Да, вметна, да, абсолютно съм съгласен с господина, защото в нашия сектор 90% може би са малки семейни фирми, които не достигат този праг и така и така няма да се ДДС. И аз благодаря за разбирането и за темата, която защитава господина, че действително не е
само цел да бъде равно. Ние не сме социализъм. Всичко да бъде наравно по-еднакво. Значи, пак искам да повторя, тази функция на държавата, грижа за общественото здраве, тя е абдикирала, за превенцията по-скоро. Превенция на общественото здраве. Ние имаме огромни разходи за здравеопазване. За превенция нямаме никакви разходи. Това искам да кажа. И ние кажете с частни пари... И двамата към двамата представители на бизнеса, през последните две години имаме изключително високо увеличение на средната работна заплата в България, почти при всички сектори. Ще ми кажете вие как стоят заплащанията при вас. Но в същото време има един много сериозен проблем. Производителността на труда е изключително ниска почти навсякъде. До голяма степен това води до генериране на инфлация, защото, разбира се, крайния бизнес ще калкулира цената в крайната цена на продукта или услугата, която дава. Имате ли го този проблем вие? Има ли го при ресторантьорите? Аз специално мога да кажа, че колкото и така невероятно звучи, в нашия сектор има много IT нововведения, да речем, с контрол на достъпа, QR-кодове за опътвания, как се ползват уредите. Имаме най-различни нововведения, които все пак увеличават производителността на труда. И ние не можем да не следваме тенденцията за увеличаване на заплатите, защото иначе просто никой няма да дойде да работи при нас. Ние следваме тази тенденция и аз смея да твърда, че извън IT сектора в нашите заплати са колкото на един учител, така да кажем. В нашия сектор след COVID, в интерес на истината, производителността е паднала доста. Ние в момента се налага за оборот, който е по-нисък от 2019 година, да ползваме повече хора. Това е голям проблем. Тоест, вие още не сте възстановили оборотите от 2019? Не, не. Много фирми още не сме възстановили оборотите от 2019. И голям проблем е всъщност, че мотивацията някакси на хората е паднала. Аз мисля, че и хората от чужбина, които идват, допринасят за демотивирането като цяло на персонала ни тук. Обратно на мисълта, че може да се получи някаква конкурентност между двата сектора, между чужденци и българи. По-скоро българите са още по-демотивирани според мен от цялата тази работа. Чужденците така или иначе идват отдалече за малко и те гледат как да се устроят тук, ако не да избягат по-назапад към Германия или така нататък. Сега с Шенген, за съжаление, това вече е възможно. Преди го нямаше тази опция. Така че паднало е всичко, да, паднала е тази производителност, дигнали са се заплатите, ножицата се отваря още повече, печалбите намаляват до критичен минимум. Още повече в този момент е важно за запазване на ДДС ставките и това, че тя отнеска влиза, реално ние сме взели вече мерки, не сме писали до Министерство на финансите, чакаме до партиите сме писали, до служебния кабинет. Сега видяхме, че има някаква опция за редовен кабинет. Ние от страна на туризма сме доволни, че няма да има смяна на министра. Защото, ако нали, мине правителството. И ако не мине, остава служебен пак той. Нали? Смисъл, имаме... Втори мандат, ще видим. Да. Да не влизаме в политически разговор. За туризма е хубаво, че имаме един министър, с който може да работим и да следваме една политика и предвидимост. Да. И да отдавна кажа, не съм чувал да сте доволни от министра. Да, за първ път не се случва. Господин Иванчев, една странна идея. Искам да кажа само една секунда, че сме входирали всички постъпления за фитнес и за туроператори и очакваме сформиране на комисия, за да може да вземем отношение по темата. Големият проблем на целия български бизнес е липсата на работна ръка. Особено в момента за ресторантьорите, въобще за туристическия бизнес в сезон, това е очевидно огромен проблем. Възможно ли е, да речем, когато идва чужденец да работи в България, държавата и НАП да направят някаква референция, т.е. за да има по-голям стимул, т.е. у нас, например, да не плаща за тези 3 месеца данък общ доход. Нещо такова да се случи. Държавата едва ли ще загуби изключително много от разпределението от брутния вътрешен продукт. Въпросът е, може ли да се направят някакви данъчни стимули, така че хора да идват в България, така че да могат да използваме силата на търсенето, за да отговорим със сила на предлагане. Данък, според мен, не може да няма. Защото тук, тъй като данъка по своята същност е регламентиран по закон. Въпросът е обаче какво става с осигуровките. Защото осигуровките не са данък. Осигуровките, сега сплащам нещо на държавата и получавам нещо срещу това. Може би здравните осигуровки трябва да стоят, защото все пак той ще ползва. Въпросът е какво става с осигуряването. Осигуряване за пенсия, осигуряване за майчинство и така нататък. Тук може би трябва да се помисли. Но той не е малък. Той е около 20-30%. Всъщност, това, за което ние всеки път аз алармирам във всички мои предавания и всичките интервюта, които даваме, е, че ние винаги търсим в грешна посока всичките интервюта. Ние всеки път говорим за ДДС, за данъци. Никога не говорим за осигуровките. Осигуровките са най-големия проблем в държавата са осигуровките. 10 милиарда имаме недостиг всяка година. Ние говорим дали ще вземем 7 милиона от този сектор. 11 за тази година даже. Така, ама виждате ли какво? Ние не говорим за големия проблем, който имаме,
А говорим за 7-те техни милиона. Ма това не заслужава въобще правителството да се занимава дали да намалява този данък или не. Там трябва да решим. И знаете ли къде е най-големия проблем? Държавните служители не плащат, не плащат осигуровки в държавата. Да. От тук трябва да почнем. Да ги плаща за не, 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 никой не ги то плаща, защото и държавата ги няма. Да. Така, държавата нищо... Пари няма, така точно така. Значи този, който работи. Да. И аз пак казвам, от тук трябва да почнем. И аз ви алармирам, правете повече интервюта, защо там, къде ни е проблема в бюджета. Това са осигуровките. Колко тежат и на двамата представители на бизнеса осигуровките, които плащате ви? Убийствено много. Убийствено много, да. Изключително много. Изключително. И пак да се върна обаче на, както вие зададохте въпроса, ние нямаме проблем с желаещи да дойдат в България. Ние имаме проблем с администрирането на тези хора в чужбина, така че да получат виза и да дойдат. Има хиляди заявки, които стоят и чакат. Имат желаещи, има страшно много желаещи да дойдат в България. Първо, защото условията в България на труд, които се предлагат, са много по-добри от страните, откъдето те идват. И второ, че ние сме страна на членка на Европейския съюз и за тях в техните очи до някаква степен трамплин към Европа. Към Европа. Въпреки че от Европа вече почеха да се връщат, но сам, че в Германия не е по-розова обстановката. Така че ние проблем с хората нямаме, имаме административен проблем, а основният проблем на бизнеса всъщност е прав с осигуровките. Добре. Те са страшна тежест. Трябва да приключваме. Много ви благодаря. Петър Ангелов, Българска асоциация за здраве и фитнес, Ричард Алибеков, Българска асоциация на заведенията, Николай Иванчев, данъчен експерт. Опитахме си да си поговорим за вече върнатото ДДС за фитнес и за спорт на 20%, оставащото 9% ДДС за ресторантьорите. Но както винаги, когато говоря тук с представители на бизнеса, стигаме до най-големия проблем. Няма хора, които да захранват икономиката. Надяваме се, че се взимат достатъчно мерки. Към момента не оставам с такова впечатление. Реклами.